Здравейте, скъпи приятели, на поредицата тук е така, поредицата, в която ръся мозъци и коментирам всичко случващо се в страната, по света. Много желая това, което правя тук, да се качи на едно малко по-високо ниво, затова започвам да си викам и доста по-компетентни хора от мен. Визирам, разбира се, хора като господин Иво Бошков. Здравей. Мой много добър приятел, в същото време и бивш, забележете, политик. Нали бивш? Точно така, да. След 8 години общински съветник, вече съм извън общинския съвет, извън ролята на политик. И вече тотално деградираш и влизаш в интернет пространството, Иво. Аз си бях, всъщност, оттам стигнах до политиката, между другото. Между другото, да, това си е така. Какво направи в тези 8 години? Ами това, което правих преди да вляза в политиката, го вкарах в политиката. Тоест, излъчвах на живо събитията, протестите в България и като отидах в общинския съвет, започнах да излъчвам общинския съвет на живо, така че във Фейсбук да го гледат хората. За да не остане съмнение в зрителите, нека и все пак да споменем коя е твоята партия. Значи аз съм излъчен от Демократи за силна България, която е част от обединението Демократична България в Столичен общински съвет. Отбележете и едно абониране за канала Чефо, както една камбанка, за да може тези видеа да достигат до все повече хора и ако може да се преборим с тази потресаваща дезинформация, която се сее под път и над път. Кое беше събитието, което наистина ти направи страхотно впечатление, господин Бошков? То е едно събитие, което все едно сме в 2015 година. Уволнението, обезглавяването на партия ДПС, която уж беше партия доста добре развиваща се, подкрепя властта. Делян Пеевски е винаги на първи ред на парламента, пред камерите, всичко върви уж добре. Само че тази седмица какво се случи? Изведнъж Мустафа Карадая си подаде оставката. Обаче всъщност ДПС е единствената партия в България, която си сменя председателя без да си смени председателя. Защото всъщност Ахмед Доган в момента изпълняваш длъжността председател на тази партия. Ами ние си го знаем още от около 10 години, от преди 10 години, когато Доган си каза, че разпределя порциите в държавата. Властта е моите лице. Аз съм инструмента на властта, който разпределя порциите на финансирането. В момента осъзнаваме напълно, че този председател на ДПС е поредният бушон, който изгърмя, както и предишният такъв през 2015-та, когато пък Лютви Местан отстъпи мястото на Карадая. Да, за нашите зрители може би много интересно, защото днес Мустафа Карадая е премахнат, защото е присъствал с опозиционния лидер на Ердоган. Когато бяха изборите за президент, той отиде в България и се разхождаше с това име, аз не мога да го кажа. Кемал Кълъч Дароглу. Това беше опозицията на Ердоган на изборите и Карадая се разхождаше в България с него. Да сме точно хронологични, нали? Април 2023-та. Това е преди няколко месеца. Ахмед Доган, недоволен от този факт очевидно, написа едно писмо, в което пожела здраве на драгият председател на ДПС. Какво е казал Доган май месец след изявите на Карадая, април месец с опозиционера от Турция? Пише му: здравей, драги! Пожелавам ти да намериш мярата на личното и партийното с националното и европейското политическо здраве. Радвам се, че не му е казал физическо здраве, защото това ще бъде абсолютно вече някакво сплашване. Знам, че го можеш, бъди жив и здрав и предавай това на другите. Доста многозначително, особено в първата си част. Но пък да, е интересно да се припомни в 2015 година миналата случка, предишното обезглавяване на ДПС, тогава по същия начин Доган направи едно обращение коледно пред състава на ДПС, в което много по-категорично каза: тук вече не е така и съответно Лютви Местан трябва да бъде, да си ходи. Ако приемем, че в момента отстраняването на Карадая се случва, защото той се е сближил с опозицията в Турция и по този начин може би има вероятност да наруши отношенията между ДПС и властта в Турция, разбира Ердоган, какъв беше случая 8 години по-рано с Местан? Там не беше ли точно обратното? Точно обратното. Тогава, 2015 година, две години изминали откакто Местан е на власт, на ДПС като лидер, беше свален един руски самолет от турската държава. Съответно, в Народното събрание излиза Лютви Местан в защита на
европейско НАТО вска държава, каквато е България, и казва следното: Турция свали този самолет на Русия. Правилно, защото той навлезе в територията на натовска страна. Ние подкрепяме Турция за този си акт. На следващият ден, съответно тогава, когато бяха тези събития, се оказа, че Ахмед Доган не е съгласувал това писмо в подкрепа на евроатлантическите ценности, които са защитени от Местан. Иво, аз съм правил видео на тази тема, в което доста така аргументи изказвам в подкрепа на това, че ДПС е по-скоро проводник на руски интереси, но в момента започвам да се обърквам. Тази пословична бизнес партия очевидно играе по едно време с Русия, друг път с Турция, но с идеята винаги в крайна сметка да си удържа позициите и порциите у нас. Ами то това е, ако говорим сериозно, то това е проблема с тази партия. 2015 година Лютви Местан е отстранен, защото е защитил евроатлантическите ценности и е обвинен за агент на Ердоган, тогавашния президент. Днес, 2023 година, Карадайъ е отстранен, защото пък е близък с противник на Ердоган, и виждаме, че в двете случки няма никаква логика. Единствената логика е това, че интереса на Ахмед Доган под някаква форма е наранение, не е защитен. Което означава, че там няма никаква идеология извън бизнес интереса и мафиотския интерес. 2015 година е трябвало да бъдем срещу Ердоган, 2023 година трябва да бъдем с Ердоган. Ела в Клуб Лъв, съюз на будни, адекватни, интелигентни и непримирими хора, на които им пука за България и знаят, че ще я променят. Ексклузивно съдържание към всяко видео. Специална затворена група в Дискорд с онлайн събития и дискусии всяка седмица, за да се развиваме заедно и да сме процент по-добри всеки ден. Срещи на живо с мен, срещи на живо и с гост лектори. Тук сме, за да те дръпнем нагоре, и нашата общност е тук, за да остане. Ела в отбора. Поклон до земята на Владо Минчев и на Миро за сериозното рамо, което оказват на канала, а вече само членовете на Клуб Лъв могат да гледат специалното ексклюзивно съдържание, което включва аз и Иво да реагираме на разговорите на господин Карбовски с Карлос Контрера, този виден български патриот. Ето, няма ли да е малко по-добре? Все пак, нали, не си доволен явно от ГЕРБ положението? А, беше доволен 4 години, нали? Терзиев чрез неговите школи е създал знание и работа е дал на много хора. Ако не ви се помоля на вас за PayPal и Revolut, че трябва да се помоля на Бойко Борисов. Да, точно като мен е това. Джендарясва. Да, джендарясва, да. Почва само хулене по джендарите. Това е! Аз имам чувството, че започва някаква поголовна чистка в момента ли с зам-председателят на ДПС. Ахмед Ахмедов също подава оставка след Карадайъ. Обаче какво забележи защо. Защо? Защото последната информация в сайта на ДПС е, че е бил на събрание, в който е избран опозиционният лидер на Ердоган. Т.е. на партията, която е опозиция на Ердоган, избира си лидер, и този въпросен зам-председател на ДПС е бил там. Не е случайна случка. Искам да върна малко лентата към обращението на Ахмед Доган към Карадайъ от преди няколко месеца, когато той в това култово писмо го назовава Драги. И тук има една много интересна теория и твърдение от Осман Октай, човек, който познава изключително отблизо цялата структура на ДПС, имайки предвид, че той е бил част от политическото формирование много години назад, още при самото му създаване. И вижте какво той казва за това обращение на Доган към Карадайъ от преди няколко месеца. Самия факт, че Доган публично с обращението Драги. И това ли е ключовата дума? Това е ключовата дума. Преди отстраняването, те наричат винаги, Драги. Познавам го достатъчно добре. Той твърде често преди свалянето на Филип Димитров го наричаше Драги в разговорите. Има си стил човека. Има си стил човека, когато е бесен на някой и иска да го детронира. Това е много любопитно, защото това видео не се появява след отстраняването на Карадайъ месеци по-рано. Тоест, тук виждаме абсолютно някаква много любопитна закономерност. Драги. Драги. Да си тръгвам, така ли? Това ли означава тази дума към мен? Да. Осман Октай много често предсказва нещата. Очевидно е напипал начина, по който те се случват в ДПС. ДПС всъщност е представителство на българската политическа мафия. Партия и мафия в едно. И може би това е едно от обясненията за това, че
ДПС е все още в България толкова силна. И ти си прав, но аз добавям и това, че изпитвам дори някакъв тип извратено страхопочитание към тази партия, защото това е партията, която наистина е неизменим фактор в българската политика от 30 години. Те са във всеки парламент, много рядко са били опозиция, дори когато са опозиция, са носили своята тежест. Бих се радвал да имаме едно такова формирование, наистина тотален фактор, но с малко по-различни идеали, освен, нали, пари и личностно забогатяване. Само да допълня и за една книга на Осман Октай, Крахът на една илюзия, че в нея се говори за историята на ДПС, как тази партия е възникнала. То не е такова, каквото си го мислим, в огромна степен. Задължително четиво, мисля, че трябва да бъде това за всеки човек, който се интересува от българските политически процеси. Иво, тук съм ти добавил и още едно видео. След отстраняването на Карадая, един анализатор, пореден на анализатор, тук се говори за евентуалният край на ДПС като ДПС. Виж, много интересна теория, на която обърнах внимание. Доган говори и за налагането да се премине в друга орбита, за търсене на нови перспективи. Въобще май е време ДПС да получи ново име, нещо от рода на либерална партия или друга комбинация, но с задължително присъствие на либерална, либерално-либерален. Ами всъщност това е може би наследника на Карадая, евродепутата и съпрезидент на европейските либерали, господин Кючук. Кажи го бързо с първото име пет пъти. Аз се уважавам. Йохан Кючук, Йохан Кючук. Сега ще се избере нов председател, ще бъде той част от европейското лице на ДПС, ще сме много отворени, европейски, атлантически настроени, а в същото време за цялата тази фасада седи една грозна истина, а тя е, че в България тази партия управлява държавата. Така и е. Когато е извършила нещо нередно, защото ти каза, нали, 30 години седи във властта и никой не може да я извади, това е така, защото тя успява да контролира държавата. Ето, последната новина е за незаконните постройки на Доган в Сараямо. Нали, спомняме си преди 2 години, лодките, десанта на Росенец и всичко. Христо Иванов, освободителя с гумената лодка. Гумената лодка, всичко, ще си спечелим България отново. Да, ама не. Трета година, за трети пореден път, проваля обществената поръчка за премахване на незаконните постройки в Росенец. Как така се постоянно се провалят тези неща, век? Именно, и държавата България не може да си свърши работата. Дали това е защото се саботира, дали е това защото фирмите ги е страх да отидат на това място и да премахнат тези постройки. Просто мисля, това че е Доган. Това е най-силният човек. Всички имат отговор за тези въпроси. Въпрос е кога обаче ще започнат да се спазват правилата. И между другото, това е един много интересен лакмус или казус, както го викаме. Да видим кога тези постройки ще бъдат премахнати. Тогава може би ще сме започнали лека по лека да имаме България отново на всяка едно къщи на територията ни. Не искам да съм песимист, по-скоро съм реалист, но аз тези постройки ги виждам като скоро не са бораеми. Тази снимка с храстите е толкова... Това е епично. Това е България всъщност. Нали? Той се крие зад храстите, ама всички знаем, че той дори да не го виждаме много добре. Думи, които съдържат пъх като БСП или ДПС, са опасни за здравето. Тоест, много е важно да ограничим и да предпазим хората. Абревиатурата ПКП влиза ли в тази категория или не влиза? Се въздържа от коментар. След като поговорихме за евентуалното ребрандиране на Движението за права и свободи, няма как да не обърнем внимание с Иво Божков и на последните изборни измами, които на балотажа, разбира се, бяха естествено така с пюскю, както се казва. Не мога да обясня защо това се допусна до такава степен. Сега ще покажем няколко фрапиращи видеа, но първо Иво е намерил нещо много по-култово от преди 13, даже 14 години, то е някакво заседание на ГЕРБ. Това откъде го изкопава, брат? В златната мина интернет намерих това видео, което всъщност е много, много показателно, защото идва от епохата, когато хората не внимаваха и не знаеха, че ги снимат постоянно и си говориха това, което мислят. И нека го чуем, защото аз няма как да съм по-красноречив и да го кажа по-добре от самият Иван Тотев, бивш кмет на Пловдив. От партия ГЕРБ.
особено в тази част. Имаме тук няколко начина. Господин Захов, мога да го похвала, направи няколко невалидни в неговата секция, но като цяло броя на невалидните бюлетини не е най-добрия. Чакай да направим някакъв синопсис на това, което чухме. Значи той хвали някакъв пич за това, че е направил невалидни бюлетини. Да, да, аз между другото първи път, като го чух, викам, не, че аз не съм чул добре. Пуснах си го няколко пъти, викам, това да не е някакъв дипфейк, но за съжаление не е. И е точно така, както го казва. И както се случва. И такъв крайно разочарован, невалидните бюлетини не са достатъчно. Това не е добре. Всички знаем, че това е един от начините, с който може да имаме предимство. Солиране, което се очаква да има в квартала, са точно срещите, които Петров прави в квартала, и всеки ден от тук нататък той ще има по 2 часа и половина минимум в квартала, основно в заведения, които са там, с Ром естествено го предложават. Днеска мисля, че Спартак беше с него. Спартак Рома, това е някаква явно култва пловдивска фигура в изборния туризъм. Като естествено ние правим почерк, говорим за политика и основно наблягаме на темата на котици. Абсурдно е, брат, смисъл. Правят почерпка, говорят за политика, наблягат на темата наркотици. Това е точно за интернет. Това никога няма да го излъчат по националните телевизии. Никога. Ми да, то не е било излъчвано и седи в интернет, а е истинският живот, който в България се случва. В събота ще направим молитва. С пастора ще се разберем. В събота да има молитва сутринта в 9 часа в тази евангелистка църква. И както се молим за Исус, по 4, по 5 да гласуваме. Човек, това е такава искреност. Как се молим за Исус, нали? Яде по 4-5 да гласуваме. Молитва за Исус, номера на бюлетината. Той е прагматик човек, господин Тотев. Мен ми харесва как мисли мащабно. Официално има ден за размисъл, неофициално за нас няма ден за размисъл. Ние няма какво да мислим и сме го измислили. Човек, тук е лав след лав. Да, да. Това е изумително. Златно е това видео. Настръхвам, защото осъзнавам как разсъждават сигурно 95% от политиците. Нещо, което е, или ентото вече не знам, което е много секретно. Поръчали сме платени статии в Марица. Едната платена много статия секретно. Е на Петър Петров, другата платена статия е на Асан Ешар. Платили сме статия на Ешар. Ще излезе утре. В тази статия се акцентира за управлението, бъдещето на ДПС в района с силни заглавия. Поръчали сме 3000 над тираж. Ние в момента имаме около 900 гласа в Столипино, ако тя ги нямахме, чакахме да загубим изборите. Това е толкова 2023-та ГЕРБ, че няма на къде. 15 години по-късно то е същото. Това партийно формирование предимно разчита на тези гласове от тези ромски секции. Което това е реалността. Ние имаме под 3000 гласа в българската част. Да преговаряме за някакви места, смятам, че са 600. Това беше едно от най-добрите видеа, които съм гледал в скоро време и много ти благодаря. Наистина, ако всеки път ме зарежаш с такива чисти злата, би било велико и нашата аудитория ще бъде изключително доволна. Аз обаче искам да продължа така темата, плавно да прелея за случилото се на балотажа в България само преди броени дни. Случаят е от село Долно Големанци, което е в район Хасково, точно така. И да видим как броят бюлетини там. Иво, това може да си огледал, може и да не си огледал, ама пак може така да ти настръхнат джендърските окусмения. Невалидно. Невалидно е там. Това е валидно. Още колко? Казвайте ми, за да мога да ги преценя кое ще върви, кое няма да върви. За да преценя кое да върви, кое да не върви. Тоест, тази жена определя коя бюлетина е валидна, коя не е валидна. Ми тази жена, ако харесва една партия, другата не я харесва. Не, не, машините са проблема, казвам ти. Там е всичко. Да, да, да. Те ги настройват, пипат кода. Машината изкарва ти бележката, виждаш за кого си гласувал, няма как да е невалидна, пускаш я в урната и после се преброява. Тук, но това е проблема, да, всъщност. Разчитаме на няколко лелки, то не обиде, защото наистина това са дами на възраст, които на края на работния ден, след 12-часова смяна, с очила, очевидно дистанция от метър и нещо, трябва да видят и да преценят кое е невалидно, кое е валидно. Да не говорим, че някой път се заяждат, особено според мен, ако нали, гласът не им харесва, за една лекичка чертичка извън поленцето и разбираш ли, веднага бюлетината така ти става невалидна. Абсурдно е, ако писалката ти излязла от квадратчето, това да е невалидно, ли? Ти си отбелязал. Възрастен човек, треперят му ръцете. Близко до гениално е.
имаме ли сделка? Малко е излязло от очертанието. Койка имаме ли сделка? Малко е излязло от очертанието. Айде, невалидна. Ето тук има малко излезнало, сделка има. Постигаме, човек. Сделка има. И това има сделка. Представи си защо почти 70% от българите не отиват да гласуват. Особено когато излезе едно такова видео, аз дето съм на позиция, че всеки път трябва да гласуваш дори за по-малкото зло, какво излиза в момента? То аз се демотивирам. Пак нека да го кажем, ако гласуваха в тая секция 1000 вместо 300 души, пак нямаше да може да се направят процентите на невалидни бюлетини, които са в момента. И това с машини въобще няма да го има. Това автоматично, т.е. не автоматично, ами ръчно отброяване. Последните 2-3 години гласувахме с машини и то задължително беше. Тогава на три поредни избора имаше 9000, 10000 и 11000 невалидни бюлетини от цялата страна. А 2015 и 2019 имаме 500 000 невалидни бюлетини. Половин милион. 600 хиляди бяха даже. Аз казвам половин милион като мащаб, защото дали са 400 и 600 няма голямо значение. Нали, мащаба е 20%, 15% от всички бюлетини са по този начин невалидни. Всеки пети. Всеки пети. На седем драсни, добре. Готово бе. И той знаеш ли какво? Даже той я подтикна, нали? Тия са невалидни. И давай додрасни. Не само преценяват кое е невалидно и кое не е, ами и правят невалидни някои. Има още един случай от монтанското село Габровница. Тук машинациите са още по шокиращи. Гледай. Тук имаме един лирически герой, Злати. Не знам мъжки или женски пол. Очевидно трябва да се отбелязват някакви преференции за Злати. Как си ги измислиш, човек? Е, това е толкова нагледно, че няма накъде. И явно това са му приятелите, които са в листата на три места. Аз бих се заявил, че този човек пуши цигара на закрито, което също е забранено, но това може би е по-малкият проблем в тази ситуация. Ние се смеем, обаче ако трябва да сме сериозни, трябва да кажем, че има решения за тези проблеми. Едно от решенията е всички бюлетини от малките секции в тези населени места да се събират в един голям контролен център в голям град и там да се броят под стотици погледи, а не под 10 погледа на приятели, които са от кръчмата отишли в секцията и си правят каквото си искат. А това не се ли прави? Не. Това не. С чувалите, които отиват в армеец, те вече не. Са преброени. Там вече всичко е играно. Преброени са бюлетините, попълнени са протоколите и там с чувалите отиваш само да си запишеш вече крайният резултат, който е готов. Разбирам. А това трябва да се случи в тези големи центрове. Там да се брои и там да се вижда дали една бюлетина е валидна или не. Как продължава драмата? Виж, кметът на селото е абсолютен очевидец на това, което виждаме, на тези машинации и виж, забележи просто колко сладко отрича за това, че въобще е присъствал. Едно към едно. Спирам до тук и не ме снимайте. Нито съм бил в комисия, да кажем, там вътре в това, да видя как стоят нещата. Очевидно не е бил човека в комисията, дай да видим дали не е. Тия бюлетини невалидни ли ще останат или ще ги оправяме нещо? А репликата чули? Тия бюлетини невалидни ли ще остават или ще я оправим нещо? А иначе има известно сходство в визията, но най-вероятно това е просто някакъв зъл негов брат-близнак. Оригиналният кмет, нали, той си стои в кметството. Не е бил на така чисто присъствено на броенето. Иво, искам да ти припомня и за потресаващия език на един кандидат кмет, на който не му се получи така да стане кмет. Визирам Ваня Григорова и участието й в битката за София. Кара един фантастичен статус, в който употреби най-гениалният израз, който моите либерални, джендърски, соросоидни уши са чували някога. Това е изразът либерален лайномет. Ти знаеш ли как изглежда един либерален лайномет? Можеш ли да го визуализираш някак? Ами не искам да го визуализирам. Какво означава? Бъди спокоен, бъди спокоен. Ваня Григорова ще го визуализира за теб. 8:15 сутринта, събуждаме се и какво чуваме от ефира да се лее? Вие ли написахте това вчера? Съжалявам, че трябва да го цитирам. Не цитирайте. Либералният лайномет. Какво имате предвид? Именно лайномета.
Дамата е изключително категорична, ако не е друго. Поне виждаш, че водещата Мария Цънцурова, абе някак си смущава се, смисъл, имаше заигравка с интонацията, казва либерален, нали, с неудобство лайномет. Ола се нашата, брат, пере. Може да разкажете на зрителите ни какво означава думата? Не, това не е сериозно. Ами използвате в официална публикация. Това, което направиха моите опоненти, е да публикуват различни неверни, фалшиви новини в сайтове като Бърт, като Дневник, който манипулира фактите. Ето това е либералния лайномет, който беше включен на Макс през последните 3 дни. Какво означава това? Когато хвърляш лайна, ти си лайномет. Ако трябва да разнищим думата. Ако не искаш да си лайномет, спираш да хвърляш лайна. Това наистина ли го чухме в 8.15 по национална телевизия? Сутрин за добро утро. От човек, който беше на крачка от това да стане кмет на София, което е втория най-важен пост в държавата. Казва се трети, но понякога си е баш втори. Да, защото от София тръгва всяка промяна в България. Ами тя го каза, между другото, каза, защото в едни медии са се появили информации за мен. Ама нека да видим какви са тези информации. Ето една заглавието на Дневник. Ваня Григорова печели вота в ромските секции в София. Това е, според госпожа Григорова, лайното. Това, което всеки нормален човек би искал да разбере, е дали тя всъщност е засегната или дали нещата, които се пишат в тези заглавия, са верни. Благодарение на Петър Бакалов. Направила е интерактивна карта и в нея можем да видим наистина гласовете не само от последните избори, а няколко години назад. Тоест, както дали е първи или втори тур, така и всяка конкретна партия. Ваня Григорова казва, тези заглавия са лайна, не са верни. Нека да ги проверим. 2023 година. Окей. Най-долу, аз втори тур, кмет. Това е резултата на Васил Терзиев. Виждаме как е разпределено в цяла София. Южната част е по... Тротинетките са там. Да, е по... колкото е по-наситен цвета, толкова по-висока е подкрепата. Да. Предполагам, Ваня Григорова би било обратното. Точно обратното. Вау! Хоп, виждаме северните райони. Обаче какво виждаме? Тук наситените цветове в червено. В червено, в тъмно червено са всъщност двете големи ромски махали в София. Ето виждаме тази до летището. Знаем, това е... че това е Христо Ботев. Само да видя и другата. Това кое е факултета. Е, добре, какво се среди Григорова? Ами, това е, значи, либерални лайномети са хора, които се базират на данни, на информация, за да направят заключение. Ромската махала с 94%, 126 гласа за Григорова срещу 7 за Терезиев. От друга страна пък имаме 7 души за Васил Терзиев в Христо Ботев. Това е похвално. Това е резултат, на който всеки диктатор Ким Чен, не знам как му е семейството, би завидил. 94%. Очевидно това е мащабна подкрепа отвъд нормалното. Защото забележете, нормално е в един голям район хората да подкрепят повече или по-малко. Ама е ненормално да подкрепят на 90% някой. Прав си. Тук има нещо нередно, както се казва. Но то кое е нередното? Ние знаем, че по принцип в ромските махали хората гласуват под строй. Дали им плащат или не им плащат, не мога да кажа. Дали им харесва този човек, очевидно там наистина нещата са черно или бяло. Да, има един, дето отговаря за примерно 100 души и казва, е сега тия 100 души ще гласуваме за еди кой си, дай нещо. Нека да видим обаче сега с какво е положението с ГЕРБ в София. Аха. Някой от парламентарните избори, дай на... Айде, април 2021 година. Добре, отваряме. Това е резултата на ДБ. А, какво виждаме тук? В Христо Ботев всъщност имаме един резултат, който е пак несъответстващ на генералния. Еми, Иво, и вие купувате гласове, моето момче. Между другото, аз разгледах тези карти и си поставих същия въпрос. Дай да видим. Ето тук процентите са колко в червеното каре? 398. 398 на 16, 70%. Викам си, бре, как така се получи? Я дай сега обаче на ГЕРБ резултата. Ап! Другата част на махалата. Добре. Едната част на махалата е гласувала за ДБ, другата част, пак със същите 70%, 80%, добре, е гласувала за ГЕРБ. Не ми отговори, вие гласове ли купувате? Аз по същия начин се попитах, по дяволите, и ние ли сме купували гласове? И какво направих? Попитах, разпитах и какво установих? Всъщност, ето една публикация, която намерих в Facebook групата на една ромска общност. Тази публикация гласи следното. Един от създателите и активисти на Крос поема ромите в столичния
областният район Слатина. Христо Христов ще бъде заместник кмет. Това е 2019 година пост, 5 ноември. Малко след местните избори, този човек, който е от, очевидно едната част на махалата, бива назначен за заместник кмет в един от софийските райони, т.е. получава позиция, която го прави да се издигне в обществото. Да. И съответно, за това, поне тази е интерпретацията, без да се купуват гласове, този човек, който е на по-висока позиция, неговите авери, така да се каже, и семейството, което очевидно е от доста хора, са гласували след това на 2021 година за ДБ. Защото... Това е интересно. Добре, да приемем, че не купувате гласове. Надявам се да е така. Даже между другото на същите избори отново гласовете за ГЕРБ са супер червенички в един регион, който много ми прилича на пак на циганска махала. Нали? Това е факултета, да. Всичките тези... Гледаме, това са за Народно събрание април 2021 година. Все така става. Оп, ей там на околовръстното. Филиповци. Филиповци, да. Филиповци също така добре подстрой. Познато. Подстрой. Тук ДБ има един глас. Според мен той пик се объркал нещо. Просто там няма заместник кмет, очевидно. Да, да, нещо не е прецило като хората къде да сложи ченгелчето. Между другото, аз разгледах, действително това в Христо Ботев се е появило един път. Горкият човек след това са го уволнили, т.е. вече не е заместник кмет, защото интерпретацията очевидно е за двойна употреба. Много готина карта, брат. Аз съм подготвил още един любопитен материал от тези избори. Искам да те върна обратно в 2023-та, където от щаба на Ваня Григорова преценяват, че така доста уместно да стресират допълнително населението, обяснявайки колко лесно може да се преправи протокол от сайта на ЦИК. Гледай внимателно, това е също много потресаващ кадър, нали? Според мен тук вече тотално ни мислят за някакви абсолютни галфони и галоши. Как? Отваряме нови искър, отваряме някаква произволна секция. Ще сваля протокола, който е сканирания протокол, т.е. това нещо, което би трябвало да имат в ОИК. Така, сваляме протокола. Да обясним, значи този господин сваля протокола от оригиналния сайт на ЦИК. Това е протокола от нови искри. И виждаме брой гласували, т.е. брой на получените бюлетини 800. Нека да отидем в примерно... Брой на гласували избиратели. Тоест, хипотезата е, ако тук получим този протокол, в който липсва нещо, какво може да се случи с него? Всъщност могат да станат 254, 234, 214. Тоест, не е много сложно да се промени. Обясни го, защото аз съм в потрес. Аз нямам сили да го обясня. Ами то е толкова дебилно, че аз не мога да разбера как може човек да го обяснява и да бъде сериозен. Той сваля протокол и от компютъра си го променя и казва... По този начин фалшифицирах изборите. Да, ама той в сайта на ЦИК, той не е променен. Той е променен на компютъра му. Това е едно да свалиш една снимка от интернет, да премахнеш с фотошоп човек на нея и да кажеш, няма такъв човек в живия живот. Иво, имам един много любим профил в Twitter. Старото име Twitter вече е X. Казва се Форза Елена Гунчева. Той е изключително сатиричен профил с хора, които го поддържат, които имат увлечение към тотални изборни измами, глупости. Има фантастични кадри в това място и съм изкарал две от тези избори. Виж първото от една избирателна секция, не, това си е директно арената в момента на отчитането на всички бюлетини. В 4 часа беше извикана и последната за предаването на изборните книжа. А как премина работа тук, ще ни каже Полина Витанова, която е председател на общинската избирателна. Ще мине положението и в стрипти всеки момент. Да, всички протоколи на секционните избирателни комисии вече са тук. Грешките, както казах и от самото начало, са свързани с проблемите, които имаше. Гениално е, гениално е. Това по всички категории е велико. И то пак 8 часа сутринта. Но така се прави, човек, естествено. Тази машина също е гласувала. Абсолютно, да, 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 да. Другия клип е от един човек, който си изпуска тотално нервите, явно отново в финалните часове на деня. Точка 8. Кой си ме ти шо звъни цяла вечер? На баба ти пут... В комисията съм тапанар!
Няма как да не обърнем внимание на зачестилите появи на бившия ни главен прокурор Иван Гешев в публичното пространство и в интернет пространството генерално, както гостуване при Евгений Минчев, където са прекарали доста хубави минути на капучино и лав, както беше написал Лорда. Още едно така появяване на господин Гешев ми направи впечатление, Иво. То е в видния български дезинформационен канал на господин Станислав Цанов. Аз ти казах да го изгледаш. Ти го изгледа. Какво ти направи много голямо впечатление в епизода? Ами, три неща ми направиха впечатление. Първото нещо е, че не чух името на Делян Пеевски, нито един въпрос за Делян Пеевски. Говореше се за делата, които водил, как той водил много различни разследвания. Само, че една от причините той да стане главен прокурор беше, че не видя името Делян Пеевски в делото КТБ. Питаха го, нали, Бойко уж те назначил, пък после те махна. Той каза, да, защото аз, нали, се боря срещу всички. Да, да, ама истинският човек, който те назначи, Делян Пеевски, за него ти не получи нито един въпрос. И всъщност това беше слона в стаята, който нито Цанов, нито господиня Гешев не забелязаха и всеки слушател не го забеляза. Знаеш ли какво ми прави страхотно впечатление? Че винаги господин Цанов афишира своята абсолютна независимост, обективност и така нататък. И аз направо се побърквам наистина, когато се подминават такива неща, защото това за мен е див популизъм и опортюнизъм. Тук трябва да се стигнат някакви гледания с появата на един такъв човек и реално никакви въпроси. Ами да, то е много тънко и Цанов го каза, дяволът в детайлите, но този детайл, той е огромен, липсата на въпрос за Пеевски. Второто нещо, което ми направи впечатление е това, че изпирането, както ти много добре го каза, минава през това той да бъде героизиран в някаква степен, борил се, недооценен. Айде да видим истинските главни прокурори в другите държави, които се борят срещу мафията, какво се случи с тях? Те плащат с живота си. Фалконе, плати с живота си, защото се опълчи и премахна мафията от Италия. И тук, нали, господин Гешев казва, Бойко Борисов ми заплаши децата и жената. Цанов се мята на стола. Каква държава живеем? Ама точно така, не само, ако той си вършише работата, той трябваше да е постоянно с охрана. Той доживотно трябваше да има охрана, защото ние щяхме да му я плащаме с удоволствие тази охрана. Доживотно, но за да си остави, да си изпише името в историята на България като човек променил, опълчил се на мафията и на политиците, той не го направи, а имаше пълната власт да го направи. И затова днес, когато той се опитва да се продаде като не успял да си свърши работата, защото видите ли, МВР не му събрали доказателства. Ама почакай бе, ти си главен прокурор, може да поискаш всякаква информация да ти бъде събрана. Може да поискаш от дори Швейцария да ти предостави банкова тайна за политици, за мафиоти, да се видят сметките им къде отиват тези пари, които се крадат в България. Не го направи. И сега се опитваш да се правиш на борец. Еми, сори, пич, беше до там, трябва да минем на друго. Ако мога и да допълня, избирателното правосъдие не е правосъдие, защото наистина много от олигарсите в България имаха проблеми в периода на така царуването на господин Гешев на поста главен прокурор. Въпросът е, че някой пък въобще не бяха пипнати. Нали, господин Бойко Борисов, господин Делян Пеевски. Винаги тези хора някак си минават метър. Тази линия, извинявай, че веднага просто стоплих, се продължи от новия ни главен прокурор. Сега видяхме, че Барселона гейт абсолютно няма такова нещо. Няма човек. Такова нещо. Между другото, знаеш, аз имам едно обяснение защо Пеевски не беше пипнат. Защото той не е успешен бизнесмен. Той всеки бизнес, до който се е докоснал, го е фалирал. Булгартабак, Лавка, какво ли не. А всъщност тези бизнесмени, които прокуратурата атакуваше, са успешни, т.е. имат работещ бизнес. Така че, разбира се, това е в рамките на шегата обяснение, но... Не, то не е шега, то ма е така. Още нещо, което много ми направи впечатление, за пореден път в епизода господин Цанов реши да изтъкне грантовете от Америка за България, за български интернет медии. Това е супер, че се поясняват тези неща. Отдолу е посочено, както виждаме на слайда, източник Америка за България. Най-вероятно те съответстват на истината. Това, което господин Цанов не казва и никога не е казвал, е, че от другата страна финансирането се случва по абсолютно същия начин. Възможно е, според мен, даже да бъде в много по
голям мащаб, но то никога не е оповестено. Защото фондация Русия за България няма. А много от медиите в България функционират точно на този принцип. Те се захранват на този принцип. Не искам да ги изреждам, казвам ги в почти всеки епизод. Включително някои ютубъри. Не правя никакви намеци, но това са факти. По принцип така трябва да бъде. Тоест, когато се финансира една медия от външен, както случая тези цифри, които са посочени, това се показва. Защото ти трябва да знаеш кой ти говори, кой го е финансирал. И това няма нищо нередно в това. Нередното е... Ти си правиш извода от това. И ти си правиш извода, обаче и съответно знаеш, че е прозрачно и гледаш новината каква е. Дали се базира на факт или не, и си правиш оценката. Обаче когато отзад няма, от другата страна, истинска прозрачност, а ние, поне аз съм един от хората, които се бори за прозрачност, затова когато правиш нещо, ми кажи какво си направил, къде си ти доходите, какво искаш да постигнеш. Петре. Да, но наистина това е така много добър пример. Какво излиза? Значи едната страна дава пари и казва, че дава пари. Другата страна дава пари и не казва, че дава пари. И едва ли не само едната страна е лоша. И то наистина тази манипулация е супер успешна, защото хората започват да си мислят, включително за хора, които по никакъв начин не са забъркани с грантове като мен, че всъщност получават такова финансиране. Като кажеш Америка за България, това вече е супер голяма обида, супер долното, нали, нещо. Моля ви, за хората, които наистина имат съмнение, че този канал се спонсорира по някаква линия от някоя фондация, било то Америка за България или някоя друга, можете да влезете в официалните списъци на всяка фондация, защото нормалните фондации оповестяват своите финансирания. Влезте, вижте, както го е видял господин Цанов за Америка за България и е изкарал тук Капитал, Дневник, Господари на ефира, още НПО-та и така нататък. Вижте дали моето име присъства. Веднага ще ви кажа, не присъства. За разлика от някои други манипулатори, аз наистина се издържам от хората, които даряват нещо в платформите. То това се усеща, между другото. И когато си искрен, се усеща. Но също така хората, когато има тънка манипулация, каквато има в някои YouTube канали, трябва да им бъде разказано и да им бъде показано. Ето, въпроса за Пеевски е една така тънка манипулация. Хората са достатъчно интелигентни, за да си правят изводите. Една пословична наглост ми прави впечатление в последните 18 години на един човек, който далеч не е в политиката, но предполагам има много сериозни политически обвързвания, за да може до такава степен да си стиска поста. Иво, ти как можеш да си обясниш тези тотални провали на футболния терен на националния ни отбор и продължаващото присъствие на президентът на Българския футболен съюз? Ами аз мисля, че този човек, който виждаме на тази снимка, мрази българският футбол. Няма друго обяснение. Не може алчността от постове и пари да е чак такова оправдание за това, че нямаме футбол в България и че това не е нивото. Всичко започва от главата, знаем. За мен това е най-мразения човек в държавата в момента. Никой не може да му се опре и на малкия пръст. Кой е по-мразен от него? Има много конкуренция, но няма човек, който да каже: ева Боби Михайлов, направо супер е, че ги правиш тези неща, то момчетата са виновни. Не, в смисъл, те са млади, ходят по челготеки, чакаме да дойдат нови поколения, нали, те и така и харватите и те чакат. И си спомням, знаеш ли, 93-та година си спомням, когато Франция загуби от България, когато в България тук ликувахме, когато се квалифицирахме на световното, спомням си тогава, защото аз тогава живеех в Тунис и гледах френска телевизия. Тогава те ревяха по телевизията, че не квалифицирани, защото това беше национален траур за тях. Какво направиха? Смениха си целите ръководства, започнаха да работят яката и няколко години по-късно станаха световни шампиони два пъти. Така се прави. Започваш от главата, започваш от децата, спонсорираш ги, работят, тренират, правиш бази, където да тренират и накрая след няколко години постигаш резултатите. Само че, ей, този човек пречи това да се случи. Лошото знаеш ли кое е?
че наистина Бойови и Михайлов го пазят на едно по-високо ниво, на УЕФА ниво. Точно. Не знам дали си гледал, има една много готина поредица в Netflix за корупцията в УЕФА, в FIFA. Наистина това е един мащаб, който дори ние в България не можем да си представим. И на тези хора логично не им пука за българския футбол. И няма как да се загрижат за нашите малки, отвратителни и срамни резултати. Само единствено ние сме в кондиция да премахнем това управление на футбола и наистина да се даде някакво ново начало. Така е, олимпийските FIFA и UEFA са много корумпирани, те са извън държавите, обаче поне представителите на държавите в тези организации вършат някаква работа. И ако погледнем и Франция, Италия, и Хърватия дори, както ти го каза, и това са държави, които въпреки тази корупция си успява да си движат отборите. Е, виж тук при нас какво става. Има скандирания срещу БФС и глоби за абсолютно всички възможни. Между другото, преди малко тази новина за празните трибуни, тя е като, да си спомням, като бях малко, един лав имаше, как ловиш мишка. Слагаш и сиренци, браснарско ноще, мишката отива пред сиренцето, взима браснарското ноще и сама си отрязва главата, нали? Това ми представлява Боби Михайлов с неговите решения без фенове на стадиона. Защо бе? Нали футбол е за хората? Той наистина си мисли, че вечно ще му се разминава. Подбрал съм и няколко страхотни слогана в тази посока на българските фенове. Фалшивата коса е плешивият ром, доведоха целия БГ футбол до погром. Кой е плешивият ром? Не знам дали следиш футбол, но в управата на футболния ни съюз има един човек без коса. Какъв е вече неговия етнос? Очевидно феновете имат свое тълкование на нещата. Те по принцип са двама без коса, ама просто един си е присъдил. Да. Тук визираме другия с да. Малко по-такива папагалски ризи. Оставката е признак на морал, на глуста, белег за провал. Боби, Данчо и Тайфата, край на мандата, край на играта. Благодаря ви, хора, че излагате тези транспаранти на видно място и го правите с ясното съзнание, че това ще донесе финансови загуби на вашите клубове. Мачове по обед в работни дни, а Литва в събота вечер ни го наби. Кое не е така? И другата новина, която е наистина фантастична, не знам дали чу за това, Боби викал екзорсист, за да свали проклятието над БФС. Правилно прочетохте, свещеник се е притекал на помощ. Определено, там ни е пробойната. Това е някаква черна магия, нали? Не е корупция в никакъв случай. Този екзорсист обаче трябва на него да му направи екзорсизъм, на самият Боби Михайлов. Екзорсизмът би представлявал просто едно нещо. Оставка. Ей, това рязко ще подобри всички неща. Ние би трябвало да искаме да има футбол в тази държава и този човек по средата трябва да си отиде, за да се случи това. Защото говорим за какво? За България, а не за някакви пристрастия към конкретен отбор. Няма по-голяма кауза от това българският спорт да върви напред и най-важното, той да ни обединява. Част от тоталното разединение, това е моята логика, в последните години на държавността ни, главно на народа ни, е това, че ние нямаме светли примери и нямаме неща, около които да можем да се обединим и да се гордеем и да се чувстваме, че сме едно, че сме една общност, едно общество. Обединяваме се единствено в момента, когато искаме да свалим някой от властта, а не трябва да е така. Трябва да се обединяваме, както ти го каза, супер, когато постигаме, а сме го постигали, доказвали сме го и пак можем да го докажем. Иво, правя едно обобщение, 18 години стигат. Оставка. Точно. Това беше всичко от нас. Можете да цъкнете един абонамент на канала Чефо, една камбанка, за да мога да продължавам да достигам до нови хора. Ако това, което гледате, ви харесва, може и да спонсорирате канала ми и усилията ми и независимостта ни посредством Revolut, PayPal и YouTube. Thanks. Разбира се, можете да станете и членове на Клуб Лъв, това е нашата затворена Дискорд група, където ще получавате също и ексклузивно съдържание. Благодаря ви за вниманието. Аз съм Чефо, това е Иво, това е каналът ми Чефо. #смисъл има. Чао!